Какво са видяли хората в Антарктида? Вярно ли е, че съветският полярен изследовател се е сблъскал с нова форма на живот там и на кого е принадлежал мистериозният скелет, открит от спътниците? Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете. Нека да започваме. Антарктида е едно от най-студените и недостъпни кътчета на нашата планета. Една от многото групи се е отправила на експедиция в търсене на нови открития. Те са успели да проникнат дълбоко във вътрешността на леденият континент, където никога досега не са правили изследвания. По време на разкопките под пластовете на вечната замръзналост, учените откриват величествен череп на неизвестното същество. Той бил огромен. Научната общност е била развълнувана от подобна находка, тъй като подобни останки ще ли да допринесат за по-доброто разбиране на историята на животинския свят, Антарктида и като цяло нашата планета. Но тъй като черепът е бил открит по време на експедицията, за учените е било трудно веднага да определят колко време е минало от смъртта на съществото. Някои предположили, че това животно е можело да е живяло преди 1000 години и отдавна да е изчезнало. Други са смятали, че подобно същество може да е изчезнало само преди няколко десетилетия и че е възможно да е било фалшиво. Така или иначе, черепът, който виждате на тази снимка, наскоро е бил изпратен за изследване и за сега ни остава да гадаем и да излагаме своите собствени теории, основани единствено на външният вид. Иванов, съветски полярен изследовател, отишъл на една от многобройните си експедиции в Антарктида през 1950 година. Той е ръководил група учени и изследователи, които са изучавали леда, климата и местната фауна. Един ден, по време на едно от самостоятелните си набези, далеч от базовия лагер, Иванов се натъква на странен леден кристал с форма на пирамида, стърчаща от повърхността на леденото поле. Разположил се в лагера и е решил да проучи тази мистериозна находка. Иванов е проникнал в леда и се е озовал в подземен леден пещерен комплекс. Там той открива абсолютно невероятна и напълно неразбираема форма на живот. Те били високи, крехки същества с прозрачни метални тела, съставени от лед и минерали. Те са излъчвали светлина и енергия. Всяко от тях, както по-късно ги нарича Леонов, притежавало невероятен интелект и неземна мъдрост. Те са общували с Иванов чрез телепатия, като му предавали непостижими за него знания. Скоро те са му разказали за космическо пътуване между звездите, за мощните енергийни източници, за възможността за мирно съществуване на цялото човечество. Иванов е станал свидетел на невероятните неща, които те можели да направят. Контролирали енергията и материята с такава лекота, че изглеждало сякаш управляват самата природа, а не проявявали такива впечатляващи познания в различни области. Иванов е разбрал, че се намират на съвсем ново ниво на развитие. Престоят му е продължил само няколко дни, но той е променил възгледите му за света около него и бъдещето на човечеството. При завръщането си в Съветския съюз обаче, ученето съзнава, че неговият доклад едва ли ще бъде приет в официалните среди. Най-вероятно е щяло да бъде сметнат за измислица или пък на предателите е нямало да бъде позволено повече да провеждат изследвания. Истината за случилото се излиза наяве едва в края на живота му, когато вече няма какво да губи. А сега ще ви разкажа друга, не по-малко невероятна история, случила се на изследователите на този леден континент. Повярвайте ми, това ще ви изненада. Преди няколко години в интернет се е появила тази снимка, на която ясно се вижда скелетът на мистериозно същество, който не прилича на нито един от известните на науката представители на животинския свят, живеещи в тези райони. Авторът на снимката е обърнал специално внимание на предните и задните краници на неидентифицираното същество. Според него спътниците са му помогнали да открие останките на неизвестен на науката динозавър. Част от аудиторията обаче не се е съгласила с неговите заключения. Според едни това е бил древен крокодил, според други обикновен тюлен. Но ето какво е интересното. Тези данни не са потвърдени, но поне авторът на снимката е сигурен в тях. Той казва, че е дал скелета на най-близката лаборатория за изследване. Човекът просто е очаквал, че това ще е крокодил или тюлен, но се е оказало, че е много по-любопитно. Някой от учените не е могъл да определи вида или рода, към който е принадлежало съществото. Вероятно то е било напълно различно по структура от съвременните същества и всъщност това е или нов вид, или същество, което е изчезнало преди 1000 години, или нещо извънземно, пристигнало тук сравнително наскоро. И като става дума за извънземни, знаете ли теориите за извънземни гиганти, които дълго време са царували на Земята и след това не са изчезнали,
а просто са изпаднали в хибернация. Това, което ще видите по-напред във видеоклипа, може да ви докосне много. Продължавам да намирам тази версия за невероятно интересна, но в същото време и абсурдна. Как може ние с вас да ни открием спящи гиганти за толкова дълго време? Особено като се има в предвид съвременните технологии, летящи камери и всички подобни неща. Но чакайте, или все пак можем да ги намерим. Преди години един обикновен журналист, който е записал кадри за следващия си репортаж, е открил това ужасяващо лице в снега. То било с размерите на 10 футболни игрища и ясно ни показало очите, носа и дори устата. Отначало ми се стори, че може да е обикновен инцидент, но снегът е паднал толкова много, че хората са объркали камъка с лице. Но вие ми споделете, може ли да падне толкова ясно сняг? Невъзможно е от каквато и да е гледна точка, в очакване на откритие от световната класа. Репортерът е излязъл в ефир и е съобщил за това на учените. Няколко екипа от специалисти веднага са пристигнали на място и са отцепли района. Нямало е повече новини по тази новина, която за пореден път е навела на плашещи мисли по темата за гигантите и извънземния живот. Напълно възможно е хората наистина да са открили някого. Просто все още не говорят за това. Останалите се страхуват от размерици, паника и някакви бунтове. Версията, че този портрет е нарисуван от природата, все още е жива, но заради необичайната яснота на линиите да се вярва в нея за всеки изминал ден става все по-трудно. Огромно яйце. Това колко гигантско същество е съществувало в миналото може да се съди по редица признаци, включително по размера на скелета, както и по размера на яйцата, които са снасяли животните. Обикновено яйцата не изненадват много учените, тъй като отговарят на отдавна установените норми на нашето общество. Но ето, че през 2012 година се е случило нещо, което никой не е очаквал. Учените и общността са се натъкнали на яйцата с безпрецедентни размери. Те са били на възраст поне 68 милиона години, а размерите им са били сравними с истинска футболна топка. Това откритие моментално се е превърнало в най-сензационното в историята сред подобните му. Смята се, че това е яйцето на изчезнал морски гущер, който е било дълго до 17 метра. Негови малки в оригинален вид не са откривани никога до сега, така че може и да се отнасят за него или, както се смята, за малка част от научната общност. А ето какво отговарят те на привържениците на теориите. Първо, не са известни други видове и огромни влечуги, живели по това време в Антарктида, които биха могли да носят толкова големи яйца. Наблизо се намират останките на единственият способен да го направи. Второ, анализът на 259 вида живи лебеди показва, че яйцето трябва да принадлежи на индивид дълъг поне 7 метра, без да се брои опашката, който съответства на размера на мавруда. И яйцето с мека черупка е уникална находка. Както отбелязват изследователите, такава черупка се състои почти изцяло от мембрана и лесно се разчупва. Към днешна дата обаче вече са открили няколко такива яйца, включително това яйце. Добре, нека се откъснем за малко от яйцата и да преминем към друга, не по-малко интересна история за откритие, който се е случило наскоро в Антарктида. Те са редовен слух, тъй като те са основната тема на сегашното време. Навсякъде наоколо има много несигурност и неяснота, но това сякаш го прави още по-интересно. Група учени са се обърнали към сателитите, за да наблюдават ситуацията точно както правят всеки месец. Но тогава изневиделица един съвсем нов обект е привлякал тяхното внимание. Той се откроявал ясно на фона на ледената пустиня. Трудно е да се каже от изображението какво е всъщност, но можем да кажем със сигурност, че обичайно тази находка не може да се нарече. Изследователите и учените не са единодушни какво може да представлява новото откритие. Едни настояват за изкуствена конструкция на древна цивилизация, други за геологично образуване на нещо като структурата Ришат в пустинята Сахара. Никой обаче не бърза да го изследва. Хората се притесняват, че във вътрешността на тази постройка може да се крие зло или тъмна енергия, които ще погълнат хората и ще влошат всичко. От откриването на това мистериозно място са минали поне 5 години, но никой от научните изследователи в Антарктида не е стигнал до мястото. Това навежда на определени мисли, че или някой не иска да позволи изследването му, или обектът вече е проучен. Но получените резултати са толкова шокиращи, че цивилните граждани решават банално да се предпазят от тях. Струва си да добре
добавим, че Google на своите карти специално е оградила цялата централна част на Антарктида. Говори се, че са го направили именно заради това откритие, така че интересът към него постепенно е изчезнал. Какво е вашето мнение за това? Какво може да се крие под леда и на какво, поне на теория, биха могли да се натъкнат изследователите в Антарктида? Споделете вашето мнение долу в коментарите.